Това, което наблюдаваме, че наистина има ентусиазъм за изработка на продукта. Изработва се един често прекрасен продукт с прекрасен брандинг, но после излиза голямото предизвикателство всъщност този продукт как да достигне до пазара. Защото ти трябва да намериш всъщност подходящия ъгъл, така че някой да се довери, защото ти когато предлагаш един нов продукт, да, може да намериш някакъв начин този продукт той да застане на рафта, но голямото предизвикателство е после всъщност как ще излезе от този рафт, защото той не се завърти. Може да се седи на рафта дълго време. Точно така, да. И всъщност за един магазин, без значение голям или малък, най-голямото значение, което има във всеки един момент е колко бързо се въртят тези продукти на рафта. Така че, може би един генерален съвет към всички тези стартиращи компании в бързооборотни стоки със собствени брандови марки е много добре да мислят в посока всъщност как от една страна те ще имат предлагане и техния продукт ще е видим, но от друга страна и как ще създадат и търсене всъщност в съответния сегмент, който те таргетират, така че всъщност всички да са доволни по веригата. Аз вярвам, че лидера променя по някакъв начин културата в една организация. Някой път може да се случва по-бързо, някой път може да е по-бавно, но лидера всъщност той влияе в посока, в която може да промени културата. Буквално и с личен пример, и после и с хората, с които всъщност се заобгражда и с които всъщност помагат тази култура да бъде изградена. И често ни питат, добре, в смисъл, ако утре не се вземат поръчки от човека, се вземат дигитално, какво ще правят търговците? Търговците всъщност ще правят много повече бизнес, защото той, ако един търговец днеска може да посети средно 20 обекта и съответно тези 20 обекта целта основната му е да вземе поръчка, а утре той пак може да посети 20 обекта, обаче тези 20 обекта вече целта му е да води разговори, преговори, как по-добре да се позиционират съответните продукти. Това има много голяма качествена разлика всъщност за бизнеса. И аз съм абсолютно убеден, че никой човек няма да освободи един търговец, който успява също успешно да продава много повече, отколкото е продавал преди това. Добре дошли в Гласът на числата. Днес ще си говорим за бизнеса, който може да управляваш, но не само на един пазар, а на много. Какво всъщност са данните в този контекст? Мой гост е човек, който е преминал лично по този път. Днес ще говорим с човек, който сам е преминал по този път. Мой гост е Стоян Иванов. С близо 20 години опит в компанията Coca-Cola, той е преминал през ръководни позиции на няколко пазара и е бил лидер на глобални проекти, както и на дигитална трансформация. Ще ми бъде изключително интересно да ни разкаже както за опита си до сега, така и за новите начинания, с които се е захванал. Здравей, благодаря ти много, че се съгласи да ни гостуваш в Гласът на числата. Здравей, Даня. Преди да стартираме, може би да разкажем на хората, които не е задължително да знаят много за теб. Кой е Стоян? Добре. Как те забиха? Това е един такъв въпрос, който всяка сутрин си задавам. Добре, чудесно. Благодаря ти. Много ми е драго да съм тук и да съм ваш гост. Кой е Стоян? Дълги години работих в корпоративна среда. Ти го каза, работих за Coca-Cola. Привилегия да работя за такава феноменална компания, бих казал, в глобален мащаб. В общи линии покрих всичко, което исках да свърша в тази компания, като вид, роля, функции и по-важно всъщност като опит, който да мога всъщност да придобия и да науча. Мен винаги ме е водило любопитството, честно казано, да научавам нови неща и всъщност това е до някъде обуславило и всъщност аз какво предприемам за всяка една следваща стъпка. Както казах ти, започнах буквално започнах като бизнес анализатор в Coca-Cola. След това видях, че след като изкарах няколко години в финанси, дори отговарях за финансите на Балканите, видях, че в един момент всъщност много повече би ми харесало да съм на шофьорската седалка, отколкото на пасажирската, което в една такава компания означава да си всъщност на водеща роля като генерален менеджер и да водиш всъщност бизнеса за определени пазари. Имах възможността всъщност да
Работя и като такъв основно на Балканите и в Полша и в балтийските държави. И след като и това така успях в някаква степен да го изуча и да разбера всъщност как работи този модел, преминах в една функция, която се нарича дигитална трансформация, която отговарях за Европа. И всъщност това до някъде задоволяваше и всъщност любопитството ми как технологията може да помага на бизнеса и как всъщност чрез технология ти можеш да помагаш в един традиционен сектор, както са бързооборотните стоки. Аз съм убеден, че хората, които ни гледат, или може би голям дял от тези хора, от това всичко, което ти описа в своя професионален път до момента, ще се фокусират много върху позициите. Това обаче, на което аз бих искал да обърна внимание и съм убеден, че ти се съгласи с мене, е, че позициите по-скоро и израстването в кариерата, по-скоро според мен, слушайки те и така, познавайки те, по-скоро е именно на база на това, на тази дума любопитство, което ти каза. Тоест да не загубиш любопитството си, да научаваш, да разбираш и това, а тук какво правят за тая врата и така нататък. В тази връзка иска да те попитам, във всичките тези роли, в които си бил, в компанията Coca-Cola, кое за теб като менеджер и ръководител те промени най-много? Имаш ли някакъв обрат или по-скоро беше еволюционно добавяне на нови умения в арсенала, да го наречем? Да, определено имаше, да кажем, така наречените на английски step change моменти. Категорично, може би, като човек, който е израснал в България, аз съм учил също в България, излизането на международен базар и управляването на международен екип всъщност беше голяма промяна в начина, по който въобще аз мисля, работя. И в последствие, може би, голямата трансформация дойде и когато поех отговорност за множество различни функции едновременно, защото когато ти работиш в една определена функция, без значение дали е финанси, бизнес развитие, маркетинг, продажби, когато изведнъж всъщност поемеш множество функции, за които отговаряш, които са включително и supply chain, човешки ресурси, всъщност това фундаментално променя начинът ти на мислене и подхода и гледната точка. И всъщност ти за много кратко време трябва да придобиеш страшно много знания за всеки един човек, какво прави по-отделно. Ще дам един пример, може би той е малко, всъщност беше при мен доста екстремен. Когато започнах поех управлението на бизнеса, може би една част, която очаквах да е супер минимална, поне първите 6-12 месеца, нямам да се ангажирам, беше в посока връзки с обществеността. Но се получи така, че всъщност точно в този момент пък това беше една от най-големите нужди на компанията, т.е. да има много повече публично присъствие и взаимодействие с медиите и всъщност от нещо, което аз очаквах евентуално да ми се наложи след 12 месеца да се занимавам, ми се наложи още на първия месец да отделям по 20-30% от времето си и всъщност да разбера какво е нужно и какво е важно, за да може да се случва. Така че може би това беше една така много голяма промяна въобще в мен и личностно израстване. Като в последствие, може би другата голямата промяна беше когато поех ролята за дигитална трансформация, защото тогава отговарях реално за европейския пазар, комуникация с страшно много различни колеги от различни региони. И всъщност пък тогава видях колко е важно това момента конкретно с управление на промяната. Тоест ти как една организация, която се движи по определен начин, и това организация е по-скоро сравнима с танкера, не с моторна лодка, как всъщност тази организация ти можеш да я промениш в някаква нова посока, позитивна посока, как можеш тази организация да създадеш всъщност нови навици, нов начин на работа. Само по себе си е огромно предизвикателство. Моята натура е такава, че аз винаги търся всичко да се случи максимално бързо, но това лично и мен ме научи на търпение. Да, организация, това не винаги е възможно. Да. И любопитно това, което казваш, и аз се замислих докато те слушах, именно прехвърлянето от това да си, да кажем, менеджер на български екип, върху това да управляваш и хора от други култури, други националности. На теория звучи, да, просто управляваш хора, но на практика различния начин на работа, различния подход към работното място,
в различните култури са определено, предполагам, предизвикателство. Аз, ако ми позволиш, аз да споделя един много кратък пример, тъй като нашата агенция JTN, освен в България, има офиси и в Дания, и в Щатите, имаме и колеги на тези места. За мен, точно както го казах, уж на теория, да, те хората си работят, знаят какво трябва да правят, но на практика се оказва, че подхода на българските професионалисти и професионалисти от други държави към един и същи проблем, често пъти на фундаментално ниво различен. И имаше ли, може би, в твоята практика такива случаи, когато ти си очаквал, да кажем, твоите колеги от Полша или от Прибалтика да реагират на конкретно нещо по конкретен начин, пък те са те изненадали, например? Да, при всички случаи имаш много голяма разлика и културни различия във всеки един регион, който отиваш. Даже ако го направя в по-макро рамка, че дам, в смисъл, дори много такива базови примери. В смисъл, събират се колегите, да кажем, в бордната зала и колеги, които са от Латинска Америка. В момента, в който влязат, всичко е здравей, здрасти, целувки, всичко се случва, има една огромна еуфория. Докато това нещо, когато си в Европа и когато си с колеги от Европа, всичко е много по-обрано. По-здържани са. Да, всичко е много по-здържано. Дори на такова макро ниво има много голяма разлика, всъщност, дори в подхода и в ежедневните интеракции. Но и ако вземем примерно, да кажем, на Балкани спрямо северните държави са доста също така сдържани, много по-обрани. Типични срещи, които ние правихме на седмична база с целия екип, с целия офис. На Балканите получаваш много различни въпроси, взаимодействия, интеракция, докато в северните държави по-скоро се усеща като така едностранна комуникация в повече случаи. Това не означава, че това остава статично така, защото аз вярвам, че лидера променя по някакъв начин културата в една организация. Някой път може да се случва по-бързо, някой път може да е по-бавно, но лидера всъщност той влияе в посока, в която може да промени културата. Буквално и с личен пример, и с хората, с които всъщност се заобгражда и с които всъщност помагат тази култура да бъде изградена. Така че аз имам пример в Полша, като бях, може би отнеме време, година и нещо, но когато идваха всъщност външни гости, които преди това също са посещавали държавата, имали са взаимодействие с екипа, казват, това е много различен екип и много различно отношение. Всъщност почти същите хора, но просто имат вече друг начин на интеракция и взаимодействие. Заразени с правилния вирус, да кажем. Да. Да. Има всъщност, в интересни сцената, дори понякога при скандинавците, конкретно и аз отново от личен опит мога да кажа, случва ми се колеги тук в български офис на практика да се обидят, защото колегата от другата страна, те са много директни скандинавците. Това не работи, трябва да се оправи така. И тук нашите хора против, тук какво иска да ми каже? Не, няма скрит смисъл. Смисъл е директно какво ти казва. Това не работи, може да се оправи така. Точка. Което отнема време за адаптация. Добре, когато говорим вече и за дейността, с която ти се занимавал, именно дистрибуцията, винаги съм се чудил, има може би един дисонанс между това, което данните ти казват, твоите агенти, дистрибуционни агенти ти казват, и това, което реално се случва по обектите, къде си забелязал ти такива едни слепи места, да ги наречем, в тая комуникация на данни, реална информация, кое е реално и как знаеш, например, когато погледнеш едни данни от дистрибуционната мрежа, да кажеш, ама от моя опит трябва да внимавам, защото този процент може би не е 51, а може би 42. Да. Може би на мен всъщност първият ми така досег с дистрибуцията и въобще казусите в дистрибуцията на макро ниво беше като за една от държавите всъщност направихме проект, може би беше 3-4 години след финансовата криза. Когато имаш такива фундаментални промени в пазара, както беше финансово-икономическа криза от 2008, тя създава много структурни промени на пазара след това. COVID беше по същия начин.
живот и здраве, сега предстои да видим какво ще се случи след цялата ситуация и турбуленция около цената на горивата и енергията. Но всичко това всъщност предизвикват по някакъв начин фундаментални промени на пазара, които не се случват от днеска за утре, но те оттекват следващите 1, 2, 3, 5 години. И конкретният случай беше 3-4 години след финансово-икономическа криза. Значи дистрибуцията изглеждаше стабилна, че числата изглеждаха стабилни в този пазар, който всъщност изследвахме, но всъщност нямаше растеж особен на портфолиото, няма растеж всъщност на повторимостта на покупките от страна на търговските обекти. И това, което всъщност видяхме е, че понеже всъщност обектите очевидно структурно се бяха променили, след като направихме така наречения сенсус на пазара. Сенсус на пазара е когато ти имаш една база данни с обекти при теб, ти виждаш, че те съществуват, имат телефонен номер, контакт, компания, поръчвали са преди време, спрели са, после пак има някакви поръчки, обаче всъщност ти не можеш да оцениш реално тези всъщност обекти само от тази информация. Те всъщност какъв им е потенциала, какъв вид клиенти са. И тогава всъщност като направихме един сенсус, се оказа, че всъщност може би един голям процент от пазара, близо дори 20% от пазара е тотално различен. Това са магазини, които съществуват на хартия, но те просто са затворили, станали са магазини за обувки, станали са нещо друго, ползват същата компания, поръчват от време на време напитки по-скоро. По някаква причина, да. Да, но те всъщност са тотално различно всъщност структура са се променили и всъщност това е немалко число. И това е едното. И другото, което е, че в един момент, ако нямаш така някаква оценка много сериозна, която идва от търговската сила или пак на база всъщност работа с и външни агенции, как всъщност да оцениш така наречения сенсус, да направиш, да обходиш всички обекти, да оцениш какъв има потенциал, какво портфолио, те в момента дали се променили от квартален магазин, примерно останали са, да кажем, киоск, който е за алкохол и цигари, например. Но всичко това, ако ти не го нямаш като информация, ти всъщност не можеш да оцениш потенциал на този обект и не можеш да оцениш всъщност ти може ли да продаваш повече, по-различно портфолио и съответно това да ти подобри и пазарния дял, който имаш в компанията. Това беше единия момент и другия така, може би фундаментален сблъсък, който имах тогава бих казал дори с реалността е, че в този пазар ние имахме всъщност почти ексклюзивно търговски представители за почти всички обекти, които бяха посещавани. Само, че в една ситуация на финансово-икономическа криза, какво се случва? Случва се, че търговецът посещава обекта, но обекта, понеже няма достатъчно оборот, той всъщност няма възможност да направи следваща поръчка. Да. И ти всъщност се получава така една ситуация, че ти имаш, може би, ферарито на дистрибуцията, което е да имаш собствена търговска сила, само че го караш по един, да кажем, черен неоттъпкан път, защото всъщност просто пазара не е там. Той не може да се позволи да издържи всъщност и не може да позволи икономически всъщност и да имаш такава всъщност търговска сила с такава покритие. Това ми напомня една смешка, които твои колеги от друга компания преди години ми бяха казали, че една от редовна ситуация в дистрибуцията, връща се търговски представител и каза, имаме съвършенна дистрибуция, имаме съвършенна реклама, имаме съвършенен продукт. И менеджерът го пита, защо нямаме продажби? Имаме и съвършен игнор от пазара, да. Но това, което ти спомена за сенсуса, може би не съм сигурен в каква сметка хората оценяват колко тежко упражнение е това на практика да обходиш. Сега поправи ме, ако греша, мисля, че в България такъв тип малки обекти са нещо от сорта на 30 000. И България не е прекалено грамадан, не е Полша, нали, като площ. И ти да знаеш в голяма степен всеки един от тези обекти в какъв момент от живота си е образно казано, това е огромно усилие да се прави дори и веднъж годишно. Действително, да, това не е нещо, което компаниите правят дори на редовна база. В смисъл, подобен тип информация дори в рамките на няколко години тя е безценна сама по себе си. Да кажем, че този пазар не е чак толкова динамичен, в който всъщност да ти изисква дори на всяка година. Разбира се, това е идеалният сценарий.
но това е всъщност страшно огромно усилие всъщност и от страна на компанията, не само от към финансов ресурс, но и от към човешки ресурс и усилия това нещо да се организира, да се направи. Но е полезно упражнение, особено в една ситуация, в която си или пазарен лидер, или искаш да станеш пазарен лидер. Така че от тази гледна точка, да, това е всъщност има добавена стойност. Когато си на водещо място като компания в определена вертикала, без значение дали са безалкохолни, снаксове, бирени продукти, ти винаги всъщност трябва да търсиш кое е това допълнителното, кое е нещото, което всъщност ще продължи ти да си диференциран, да ти отличи. Така че това е едно от нещата, които прави разлика. А и другото е, че за толкова голям брой обекти, и тук поправи ме, ако греша, аз така малко на теория се изказвам, на база на преразказани данни, с толкова голям брой обекти ти изключително много разчиташ на това твоите търговски представители да имат добра, дори чисто човешка връзка с представителите в обекта. На практика, често пъти те са човека, който е зад касата, той е собственик на обекта, особено в тези по-малки обекти. И как, всъщност, то може би не е един или два начините, но как може човек, който е на много по-високо ниво спрямо това ниво, чисто организационно, да бъде сигурен, че тая фирмена култура и това, което ти искаш да предадеш, да бъде проводника от търговска представител към обекта, може наистина да се случи като човешка комуникация, като търговска комуникация. Има ли такива маркери, които те водят като general manager в тази ситуация? Тук може би по-скоро мога да коментирам това, което съм наблюдавал и от колегите, и от индустрията като цяло, но всъщност търговската сила ти е лицето реално на организацията и във всяка една, бих казал, сфера, в която ти имаш клиенти, но особено в бързо оборотните стоки, понеже естеството на бизнеса е такъв, че ти всъщност, особено търговците, почти ежедневно имат интеракция с съответните търговски обекти. Всъщност, реално те са ти двигател на позиционирането на компанията, на брандовете, които имаш, на всъщност всички елементи, които ти как искаш да представиш твоята компания в един магазин. Така че от това, което всъщност е стандартна практика в големите и в всички компании всъщност за бързо оборотни стоки е, че ти имаш много програми, които са насочени към подобряване всъщност на взаимоотношенията, на културата, на също самите хората да се чувстват добре в организацията, да се чувстват мотивирани и стимулирани. Един от инструментите е така наречените търговски конференции, които всъщност са, да кажем, едно от основните събития във всяка една такава организация, които се случват и които всички очакват с нетърпение. Да, определено. Именно човешкия контакт. Но въпреки, че всичките цифри, всичките данни, човешкия контакт е това, което винаги трябва да е водещото. Това е много интересен момент, между другото, че особено в процеса на дигитализация, ние често си мислиме, че всъщност дори се притесняваме, че в някаква степен, да кажем, дигиталните инструменти по някакъв начин може да изместят човешкия фактор. Но това, което поне аз съм видял последните 10 години, всъщност работейки по подобни програми и инструменти, е, че всъщност нищо не заменя човешкия фактор. Дори да имаш най-перфектната система, дори някакъв апликейшън или портал, или каквото и да е, което ти даваш всъщност на магазина и на собственика на магазина, управителя на ресторанта, бармана, който прави поръчки. Дори да го имаш това, те винаги ще искат да имат някой, на който всъщност да се обадят, някой, на който имат доверие, с някой, който могат да проверят всъщност и да питат дори за гледна точка на нещата. Това сме го виждали отново и отново в, бих казал, всяка една точка на света. Има един интересен случай от една бирена компания в Латинска Америка, в която всъщност те предприеха такава много крайна мярка и казаха, единственият начин на магазините да поръчват е през една дигитална платформа, през един ап. И всъщност търговски представители не могат повече да взимат поръчки и съответно доста по-рядко посещават обектите, даже и въобще. И това, което всъщност се случи е, че 2-3 години след като го въведаха, всъщност на тях продажбите и пазарния им дял в този регион, където те бяха експериментирали, започна да спада.
защото всъщност нямайки човешкия фактор, нямайки човешкия контакт, е страшно трудно, че всъщност да продължиш тези взаимоотношения. А особено на това ниво, което си говорим за квартални магазини и ресторанти, тези човешките отношения са още по-важни. Те са всъщност водещите в случая. Да. Те трябва за тези хора, т.е. хората, които са представители на малкия квартален ресторант, малкото магазинче на ъгъла, лицето на твоя търговски представител е твоето лице. Те не мислят за бранда Кока-Кола или за бранда. Те мислят за човека Петър, който ще дойде с еди кой си бус, той винаги спира там и така нататък. Прекрасен пример за това, което казваш. Аз мога да споделя абсолютно сходен пример, но от България. Мой близък, който от много години работи в сферата на професионалните препарати за професионални миялни машини и така нататък. Една от компаниите, в които работи, прецениха, че за да бъде по-добро обслужването, ще сложат блутудатчици на машините, за да знаят кога е намалял препарата и да могат да им се достави. Което обаче, като съпътстващ ефект, намали нуждата от това търговския представител да бъде в магазинчето, да бъде в пералното стопанство и да говори с хората. И какво се случи за година и половина от един от най-големите, те бяха особено силни в Северна България и Черноморието, от един от най-големите доставчици там, паднаха може би на 20% от това, което бяха като дял. Просто защото спряха да говорят с хората. Включително и ситуация в... Сега тук може би това ще прозвучи странно, но в един ресторант кой е по-важен? Главният готвач или човека, който се старае тоалетните и подовете да са чисти? Аз бих спорил, че и двамата са еднакво важни, защото какъвто и шедьовър да създаде главният готвач, ако ти е некомфортно да бъдеш в този ресторант, тоест няма маловажна роля в това. И често пъти в B2B, както е контакта дистрибутор и магазин, в B2B взаимоотношенията, си казваш, да, те хората са много обективни, това са бизнес хора, всичко е транзакционно. Каква хубава българска дума транзакционно. Всичко е транзакционно, но всъщност хората винаги са хора. И в професионалния си живот те не спират да бъдат хора. В тази връзка често ми се налага в практиката, особено последните години, да работим с много стартъпи. И естествено, много често, особено сега с навлизането на хелти трендовете и така нататък, говорим за хелти напитки, протеинови барове и всякакъв такъв вид продукти. Това, което ми прави огромно впечатление, за съжаление по-често негативно, е недостатъчната запознатост на хората, които стартират такива бизнеси с ключовото значение на дистрибуцията в цялото това уравнение. И искам да те помоля, когато говорим за продукти, нови продукти, като човек, който е врял и кипял и продължава в това нещо, какъв би бил твой съвет към хората, които сега стартират или сега са в първите си стъпки, особено в бързо оборотния сектор, кои биха били първите флагове, за които да внимават в взаимодействието си с дистрибуцията? Да, действително в момента има страшно много нови предложения, които се появяват, което всъщност бих казал, че е добре, защото истината е, че обществото върви в една посока, в която все повече се фрагментира, все повече се образуват определени ниши, дори като в посока тип потребление, какво хората предпочитат да потребяват, но и като посока от маркетингова гледна точка, с какво те искат да се асоциират. Да. И това създава всъщност огромни възможности за много хора, които имат ентусиазъм и да направят всъщност един бранд, един нов продукт, без значение в каква сфера, дали е напитки, храни, козметика. И това, което всъщност виждаме е, че поне така, това, което наблюдаваме, че наистина има ентусиазъм за изработка на продукта, изработва се един често прекрасен продукт с прекрасен брандинг, но после излиза голямото предизвикателство всъщност този продукт как да достигне до пазара. Защото ти трябва да намериш всъщност подходящия ъгъл, така че някой да ти се довери, защото ти когато предлагаш един нов продукт, да, може да намериш някакъв начин този продукт той да застане на рафта, но голямото предизвикателство е после всъщност как ще излезе от този рафт, защото ако той не се завърти... Може да се седи на рафта дълго време. Точно така, да. И всъщност за един магазин, без значение голям или малък, най-голямото значение, което има във всеки един момент е колко бързо се въртят тези продукти на рафта. Така че
може би един генерален съвет към всички тези стартиращи компании в бързооборотните стоки със собствени брандови марки е много добре да мислят в посока всъщност как от една страна те ще имат предлагане и техния продукт ще е видим, но от друга страна и как ще създадат и търсене всъщност в съответния сегмент, който те таргетират, така че всъщност всички да са доволни по веригата. Така че когато един дистрибутор или голям магазин приеме техния продукт, той всъщност как после ще има търсене, така че всъщност той да се завърти и да има повторни поръчки отново и отново. Обикновено виждам така, аз работя с доста такива стартиращи брандове и като ментор, но това е частта, в която виждам, че най-често има нужда всъщност да бъдат стимулирани да мислят тая посока. Че продукта няма просто да се материализира в джоба на потребителя, нещо има да се случи преди това. Особено в един свят с много голям... В момента получаваш информация от всякакви канали, от всякакви различни места. Ти всъщност най-голямата трудност в момента е предизвикателството как хората да разберат въобще, че съществуваш. Един път да разберат, че съществуваш и втори път вече, след като са разбрали, да поискат всъщност да пробват и да изпробват това продукт. Това е може би едно от най-големите предизвикателства. По данни, които бяха меродавни някъде преди около 2-3 години, 23-24 година, в рамките на един час, в рамките на работния ден, средностатистически европеец бива ударен, образно казано, от над 3000 рекламни съобщения от различни канали. Това е впечатляващо число. Да, 3000 в рамките на един час. В рамките на цял ден, т.е. всеки час по 3000. Това е всичко, предполагам, и дигитално, и например и навънка транспаранти, точно и така, по радио, което можеш да слушаш в колата, по телевизия. И става абсолютен мишмаш. Как точно твоя бранд да изскочи малко над другите. Да? И във връзка и с това, което ти каза и малко по-рано, че да има собствена дистрибуция Ферарито в бизнеса, ако позволиш и аз да допълня именно този момент, че в една стартъп ситуация или полустартъп ситуация, хората често пъти, което и правилно се фокусират, както казвате, върху продукта, но забравят в голяма степен, че освен да спечелят крайния потребител за своя продукт, те трябва да спечелят дистрибутора, да повярва. Той дистрибутора първо трябва да повярва в този продукт, за да може той въобще да има шанс да стигне до крайния потребител. И често пъти се подценява, според мен, ролята на дистрибуцията в историята на успеха на компания, като Кока-Кола. Преди години, още в студентските ми години, няма да забравя, ми се е набило в главата вътрешно фирмения слоган на Кока-Кола, който е бил, че навсякъде по света, когато човек ожаднее, до него трябва да има продукт на Кока-Кола. Няма нужда да знае дали е Кока-Кола, дали е минерална вода, дали е сок. Трябва да има продукт на Кока-Кола, което означава, че буквално на една ръка разстояние от теб трябва да има фризер, който Кока-Кола да е заредила със свой продукт. Което, ако не е това дефиницията на дистрибуция, не знам какво е. Нали? Да, точно това е израз. Всъщност винаги да имаш Кока-Кола или напитка на една ръка разстояние. Истината, че това е голяма част от фундамента на успех на Кока-Кола. Брилянтна дистрибуция с брилянтен маркетинг. Това е всъщност ти да си достъпен точно на всяко едно място, без значение дали е някакъв планински връх или е отдалечено населено място в Африка. Ти всъщност буквално трябва да си достъпен във всеки един момент. Една от любимите ми мотивации, защо всъщност трябва това да бъде така и твой продукт да бъде наличен е, че всъщност ако ти днеска продукт твой не е наличен, но някой иска да го потребява, той утре няма да си купи два от тези продукта. Ще си купи един, така че ти също сгубиш продажата. И си минус едно, да, точно така. Да. Едно от нещата, които и ние в нашите проучвания питаме, когато мерим лоялност на потребление, именно това, ако вашия любим продукт го няма наличен в магазина, в който в момента, ще си купите ли друго заместващ продукт или ще отидете в друг магазин да търсите този продукт. Да. И това е огромния разделител и по-често, съжалявам, че трябва да ви го кажа, но по-често отговора е не ще си купя каквото има, защото удобството по-често е по-силен мотиватор от лоялността към конкретен продукт. Така се оказва. Има обаче един момент, който ще ми е любопитно да чуя твоята гледна точка по отношение на опитът си с Кока-Кола, именно, че
Тази дългогодишна столетна история на тая компания понякога се оказва исторически пречка за това да се прави иновация с основния продукт, именно с Кока-Кола. Има някои опити, знаем от миналото с... какво беше? Имаше... Ню Кола, имаше така един... Да, 80-те години. Основно американски голям провал, който е... даже с теб преди да... То ще е спорен, между другото, дали е провал или е маркетинг гениален, всъщност трик, защото истината е, че след това историята, предполагам, че доста хора я познават, но в която Coca-Cola решава преди повече от 30 години и 40, че всъщност ще промени самата формула на продукта. Разбира се, правят се доста изследвания за новата формула, нови различни видни формули, пуска се на пазара и това, което всъщност резултира е, че след като тя навлиза на пазара, просто хората, които са свикнали на стария вкус, те просто не харесват. Да. До степен, в която всъщност започват големи групи от хора да се събират и да протестират и искат всъщност продукта, и искат всъщност стария продукт, искат старата формула на Coca-Cola. Казвам, че защо има все още дебати дали това е гениален маркетинг трик, защото на практика ти всъщност по този начин, преди малко, което ти говори за лоялност към бранда и към продукта, няма по-добър начин всъщност да сигнализираш лоялността на твоите потребители. Ултимативното измерване на лоялност, да. Иска ми се всеки един от нас да има поне един такъв бранд в живота си, за който хората да скандират по улиците, че си го искат обратно. Това, между другото, е в настоящото ми амплоа и технологичната компания, с която работим с колегите, бих класифицирал тип стартъп, защото е стартираща компания, която е на по-малко от 2 години все още. И това е всъщност един от измерителите за твоя продукт, без значение дали в случая говорихме преди малко за физически продукти, напитки, снаксове и така нататък, или дори е технологичен продукт. Измерението на технологичния продукт е абсолютно по същия начин. Какво ще стане, ако утре този технологичен продукт спре? Да. И той спре да съществува? Ще има ли хора, които са недоволни? Ще има ли хора, които ще им липсва? Или ще им бъде едно и живота ще се продължи? Така че абсолютно е същото мерило и в технологичния сектор. С всички, без значение дали това са продукти, които са насочени към потребителите. Примери са Facebook, TikTok. Как ще се чувстваме, ако ги няма? Да, имаше такива фейк нюз, как ще спрат TikTok и даже имаше, аз съм гледал някъде цяла поредица инфлуенсъри, които плачат на камерата, нали, как ще им спрат TikTok утре. Бяха се вързали. Да, но по същия начин и в бизнес-то-бизнес сегмента, в който ние сме фокусирани, също ако утре този продукт го няма, всъщност какъв ще бъде резултата и ефекта. И това обикновено е мерилото, което ти си поставяш, наистина ли създаваш стойност на пазара. А има ли в тая връзка, сега той да има, не знам дали ще ми кажеш, ще видим, има ли в тая връзка магическа формула, която да ти подскаже как може твоя продукт или твоята услуга, дигитална или физическа услуга, да стигне такова ниво на незаменяемост в процесите? В бизнес процесите, да кажем. Има доста така наречените playbooks или всъщност как да го постигнеш това. Няма универсална формула, поне от моя личен опит. Всичко, което съм изчел, всичко, което съм изслушал, всички опит, който съм обменял с други основатели на компании, всъщност все още не успявам да намеря универсалната формула. Не за друго, защото всеки един продукт, всеки един бизнес има своята специфика и всеки един си има собствена история. Тоест няма как да вземеш историята на някой друг и да я изкопираш и да я направиш. Но има някои фундаментални неща, които всъщност трябва да направиш. В нашия случай, ние когато стартирахме настоящата ни компания с моя съосновател Стефан, това, което всъщност направихме, не беше
окей, ние сме работили толкова много години в тази индустрия, ние знаем всичко и съответно да подходим с един вид увереност, че ние знаем какво има нужда от индустрията и ще го предложим. А по-скоро си отделихме много качествено време да разговаряме с много различни компании и участници в индустрията. И от България, от Балканите, бих казал от цял свят дори, защото всъщност с различни точки ни дават различна перспектива всъщност какви са проблемите. И аз си спомням, ние направихме може би повече от 50 интервюта, буквално с различни колеги, които са от индустрията, работили в различни компании, в различни географии, всъщност за да чуем кои са проблемите, които те в момента имат и кое е нещо, което всъщност за тях би било в някаква степен решение на тези проблеми, които те имат. И всъщност ние така маркирахме доста различни теми в различни, бих казал, и вертикали. Доста хора говориха за проблеми и в продажбите, дистрибуцията. Доста хора говориха за проблеми в маркетинга, как по-ефективно всъщност да достигаш до твоята аудитория. Доста хора говориха за проблеми в логистиката и в supply chain, т.е. как да подсигуриш, че имаш правилния продукт в правилното количество, в правилния склад, в правилния момент, до теми, в които са свързани с човешки ресурси и така нататък. Така че, може би едно от фундаменталните неща е да започнеш с буквално много активно слушане. Хората всъщност какви проблеми имат в момента. Ако ми позволиш да разкодирам това, което ти казваш, и да се върнем колко 30-40 минути назад в нашия разговор, един от ключовите елементи е любопитството. Тоест, вие с твоя партньор сте били любопитни да научите. Тоест, не сте влезли, образно казано, с бутонките, сега елате, ние ще ви кажем как се върне. А сте били любопитни и достатъчно, как се казва, сте оставили егото на заден план, за да може наистина да чуете проблемите. Защото на мен лично ми прави впечатление и много често и в бизнес разговорите, може би е свързано и с социалните мрежи, не мога да кажа, че все по-рядко си говорим, за да се разберем и все повече ти ми говориш и аз те слушам само за да ти отговоря. Тоест аз да съм отгоре, нали, а не да стане диалог. И наистина това, което казваш с диалога и любопитството, за мен също е абсолютно ключово за това да бъдеш наистина успешен и да направиш продукта или услугата си незаменима. Един мой много добър приятел, испанец преди години ми беше казал, най-добрият начин да направиш успешен продукт е да видиш кое е много трудно и да измислиш как да го правиш. Mm-hmm. И всички ще дойдат при теб, за да го правиш вместо тях. Вероятно, и поправиме ако греша, във вашия случай това е било проблеми, които различните ви бизнес партньори имат, но в 24 часа на денонощието никога не остава време наистина да седнеш и структурно да ги решиш тия проблеми от дъното нагоре. И да. Тук разбира се, и мястото, защото ти така много завуалирано споменаваш твоята компания. Тук е мястото да споменем името на твоята компания, именно Enfuse, която стартирате преди около 2 години, нали така? Само за тези от вас, които ни гледат, да кажа, в момента записваме този разговор в началото на април 26-та година и всъщност вие с нощи сте имали така един доста интересен, значи с български език, happening, свързан с марката Enfuse. Да, действително с нощи бяха наградите на Forbes, бизнес наградите на годината и сега за нас беше голяма чест и по-скоро го приемаме дори като кредит на доверие предвид че все още сме доста млада компания, но бяхме финалист в 2 от 15-те категории, което няма да кажа, че за нас беше всъщност огромно признание, че правим нещо, което има потенциала да превърне всъщност една индустрия или поне да промени начина, в който се работи в една индустрия. Да, така че с нощи бяхме всъщност финалисти в категория за информационна технология компания за годината и стартираща компания за годината. Дай Боже, следващите години да сме и в повече категории. А всъщност и иновацията, която вие развивате, тя ти ми разказа в предварителния ни разговор за нея, тя също е доста за мен любопитна, като човек малко извън
извън този бизнес. Може би, ако може да ни разкажеш малко повече за това, защото говорейки си на теория, често пъти хората си мислят, че това не е практическо решение. То всъщност е очудващо колко... За мен поне беше очудващо как никой не се е сетил и всъщност вие го прилагате на практика. По-скоро много хора се изпитват, всъщност по някакъв начин виждат проблема. Намерението на решение е по-трудната част. Но това, което правим ние като компания е отново свързано с бързооборотни стоки и с дистрибуцията. И е нещо, което чухме от много колеги, но и нещо, което и ние всъщност сме изпитвали през годините. 30 години след масово навлизане на компютрите, 20 години след масово навлизане на интернета навсякъде, 10 години след масово навлизане на смартфоните, на телефоните навсякъде, тези 30 хиляди, които аз бих казал дори са 50 хиляди обекта в България, ако прибавим и ресторанти и всички подобен тип обекти с бързооборотни стоки, почти всички все още се водят на листче хартия, всъщност какво трябва да поръчат на следващия ден. До съответния доставчик. Аналогов носител тип листче. Точно така, да. И се записват на това листче какво трябва да се поръчат към всеки един доставчик и оттам нататък всъщност се търси начин това, което е записано на това листче, по някакъв начин то да достигне до доставчика като информация. Евентуално да се дигитализира това листче. Точно така, да. И към момента всъщност имаш модела, в който търговският представител посещава самия обект, за да вземе листчето. Или... да, разбира се, има и други форми, но да кажем, това е много често срещано, но поне ние това, което наблюдаваме в България. И в други държави, между другото. Мисля, тук няма значение дали е България, дали е Испания, Латинска Америка, в Щатите изненадващо за нас също беше, всъщност това е модела на работа, който се случва. И през годините всъщност в момента основно това листче се трансфера като поръчка през търговския представител, през телефонен център, които имат оператори. Ние пробвахме доста през годините също да можем и така наречените дигитални платформи. Тоест, подобно на e-commerce, както имаш всъщност онлайн магазин, където ти можеш да влезеш да се поръчаш и храни, и всякакви други стоки, които са битови. По същия начин, какво ще би станало, ако имаш такъв онлайн магазин, който да има твоето портфолио, съответно всеки един магазин или ресторант да влезе да се направи поръчка. Доста такива портали се направиха през годините, но те имат едно много голямо предизвикателство. И предизвикателството е всъщност ти как всъщност налагаш един такъв портал, който да достигне до целия пазар. И после тук има дори такива базови неща. В този портал има логин и парола. Как караш 50 000 човека да ти помнят да си помнят логина и парола за точно това портал, при положение, че имат толкова още много други решения, които правят. Съответно има компании, които направиха и така наречените апове, но и това е всъщност страшно трудно да се поддържа, защото ти винаги трябва този ап да е активен на съответния телефон, на съответния обект. И това до някъде всъщност възпрепятства масовото използване на дигитални инструменти в този сегмент, специално B2B, между доставчици, без значение дали са производители и дистрибутори и съответните търговски обекти. И това е един всъщност проблем, който ние решихме да се фокусираме да решим. И то решението всъщност преминава през опита ни, че всъщност ние, налагайки един портал или апликейшн, по-скоро ти се опитваш да наложиш ново поведение в съответния човек. Нека си представяме, че това е собственик на магазин в Пазарджик, например. Да. Ти се опитваш на този собственик в Пазарджик да му обясниш, ти до днеска си правил така, от утре ще започнеш да правиш това по друг начин и ще влезеш в този. Човешкото поведение е може би едно от най-трудните неща, които могат да бъдат променени. Абсолютно. И то отнема време. И всъщност фундаменталната разлика и начинът, по който ние сега подхождаме към продукта и решението, което предлагаме, изследвахме добре тези хора какво правят в момента и какво всъщност ние може да направим така, че те да ни трябва да се променят навиците. И най-лесното елементарното нещо в случая беше, че тези хора ползват TikTok, Facebook, но тези хора ползват и някакъв чат сервис. Без значение дали е Viber, Messenger,
WhatsApp се ползва в някои канали, сега стават и Telegram, Signal, всъщност актуални, но всички те всеки ден чатят с някой, без значение дали това са приятели и роднини, но се отказва, че всъщност ще чатят и с бизнес контактите си, в случая търговски представители или директно с централните офиси на някои компании. И всъщност това, което ние правим към днешна дата е, че този модел на поведение на съответния магазин се запазва, той продължава да се чати и продължава да се изразява по същия разговорен начин, нека така да го кажем, но разликата е, че когато работиме с нашите клиенти, които са и производители и дистрибутори, т.е. компании, които директно вземат поръчки от пазара, те всъщност това нещо могат, този разговорен стил, директно да го превърнат в дигитализирана поръчка, без наместа на човек. Какво означава това? Това означава, че когато магазинчето от Пазарджик напише на мен ми трябват 2 коли, 3 фанти, 5 каси бира, хикс бранд, 3 снакса и така нататък, всичко това ние го структурираме и превръщаме така наречената неструктурирана дана в структурирана. Това е. И това е Аз за това казах, че често пъти такива, ако ми позволиш да го нарека, гениални идеи, когато ти го обяснят, вече е готово, кажеш, как е възможно никой да не се е сетил, но на практика естествено подозирам, че сложността е именно в дигиталната част, която трябва да трансферира този случайен текст, който се подава от магазинчето в Пазарджик, до нещо като структуриран сигнал към склада, дистрибутора и така нататък. Но за мен по-големия извод в случая, това, което на мен ми направи страшно голямо впечатление, когато четох и Zenfuse, е именно факта, че пак да се върнем на това, без значение дали говорим за хора от бизнеса или хора просто потребители. Една технология, един метод, каквото и да може да бъде успешно единствено и само, ако лесно се интегрира в техния ежедневен живот. Хората сме животни на навика. Това е, всички сме така, без значение кой се има за много иновативен и така нататък. Много иновативните са един много малък процент, може би 2-3% от населението. Всички останали сме хора на навика. И факта, че вместо вие да се опитате да превъзпитате, видели сте, че абсолютно невъзможно да превъзпитате този огромен контингент от бизнеса, сте решили, окей, след като не може да ги превъзпитаме, ще превъзпитаме техниката, което е толкова всъщност хитро, че просто там свършат моите думи в тази тема. До някъде и всъщност е технологията към днешна дата с всичките модели, които са за изкуствен интелект, всъщност те вече позволяват това нещо, защото преди това всъщност на практика беше невъзможно поне в такъв мащаб да се работи, докато сега хората спокойно вече може да се изразяват разговорно и изкуствен интелект всъщност да разбере от другата страна какво има пред. Ще дам пример. Един от нашите клиенти и всъщност произвеждат и дистрибутират захарни изделия. Конкретно имат един продукт вафла. Значи тази вафла е тунквана вафла с шоколадово покритие и лешник. Въпросът обаче, ако използвам пак примера с собственика на магазина в Пазарджик, той не пише в чата тунквана вафла с шоколадово покритие и лешник. Той пише конкретно лилавата вафла. Това е всъщност за него. Това е лилавата вафла. Това не е точно тази вафла, която ние си представяме с това изразяване и с примерно някакъв SKU код. От 35 грама, нали, което Да, така че всъщност предизвикателството и към днешна дата е как това да бъде разпознато, какво точно има предвид. Но ако сега е възможно и решимо предизвикателство, преди буквално 3 години, преди да излезе ChatGPT, това беше на практика невъзможно. Да. И ето един добър пример, понеже често пъти в нашия подкаст си говорим с специалисти именно по темата AI и как AI всъщност може да бъде, как всъщност AI е инструмент, т.е. той може да бъде и полезен и вреден. В случая колко е вреден на хората, които твърди се AI би трябвало да им вземе работата. Той не просто, той им помага да работят по-лесно. И това, което казваш, ти текст на сипен вид, който трябва да е всъщност нещо много сериозно, именно търговска поръчка, от която зависят обеми, пари ще се платят след това, да се разбере от лилавата вафла, нали, което казваш и ти. А в тая връзка
мога ли да заключа, че вас в Enfuse не ви притеснява всъщност, че AI на някой ще изяде хляба, защото явно във вашия use case това не е така. Виж, истината е, че често говорейки си с клиенти и дори с търговски представители, които са нашите клиенти, има това притеснение, защото не за друго това се е оформило като някакъв наратив в момента на индустрията. Истината е, че аз всъщност не познавам един човек, който в момента си е загубил работата заради AI 3 години след като е въведен. Но това в момента някакси витае в пространството. Но ще дам пример конкретно с това, което правим ние. И ние затова всъщност много наблягаме, че ние не оптимизираме човека, а оптимизираме всъщност човешкия труд и то конкретни задачи, които човека извършва. Ние няма как да оптимизираме личния контакт. Няма как да оптимизираме дори елементи, в които търговец трябва всъщност да води един вид преговори с обекта, как да бъдат изложени продуктите, в кои части да бъдат изложени, допълнителни излагания, които трябва да бъдат направени, да му се поставя допълнителна техника, например хладилници или нещо друго подобно. Това са всъщност такива едни качествени, да кажем, елементи и разговори, които те трябва да бъдат проведени. Частта, която оптимизираме е, че всъщност търговеца не трябва да прави едно повторяемо действие на ежедневна база. И всъщност това ще му освободи време да прави други неща, които имат много по-добавена стойност за организацията. Така че от тази гледна точка и често ни питат, добре, в смисъл, ако утре не се вземат поръчки от човека, се вземат дигитално, какво ще правят търговците? И търговците всъщност ще правят много повече бизнес. Защото той, ако един търговец днеска може да посети средно 20 обекта и съответно тези 20 обекта целта основната му е да вземе поръчка, а утре той пак може да посети 20 обекта, обаче тези 20 обекта вече целта му е да води разговори и преговори как по-добре да се позиционират съответните продукти. Това има много голяма качествена разлика всъщност за бизнеса. И аз съм абсолютно убеден, че никой човек няма да освободи един търговец, който успява всъщност успешно да продава много повече, отколкото е продавал преди това. Да. Често пъти това, което казваш, така един много специален звънец в моята глава звънва, защото често пъти бизнесите са много неразбираемо за мен стимулирани и сами се стимулират да свеждат конкретни позиции или конкретни служби в организацията до най-малко общо кратно. Ето, както ти казваш, той търговец, ако не взима поръчки, какво ще прави? Какво ще прави? Или, например, в един наш преден разговор си говорихме, той плочкаджията лепи плочки. Всъщност, плочкаджията, лепейки плочки е може би около 20% от работата, която плочкаджията върши за теб. И ако той се концентрира само в тия 20, ти после си недоволен. Да, наистина тук моето желание и всички бизнеси и ние като ръководители в тия бизнеси да се предизвикваме наистина да разберем функцията на хората на конкретните позиции каква е. Дали е просто да влезе и да занесе стековете сбира и да вземе поръчката за новите стекове сбира, или как да помогне всъщност на този собственик на магазин и трябва да отидем в Пазарджик. В Пазарджик, не съм ходил от много време в Пазарджик, той е собственик на магазин в Пазарджик, всъщност да бъде по-успешен, което ще направи връзката между търговеца и собственика много по-добра и отново на база човешки възприятия. А ако гледаме за в бъдеще, винаги естествено мислим в година, 2-5 напред. Кое за теб, това ли е според теб бъдещето на бизнеса на дистрибуцията като цяло? В каква степен съм тук? Дали адаптирането на технологията към човешкия принцип или има нещо друго, което ще дойде след това, което да има революция? Тоест, по-скоро виждаш революция или по-скоро виждаш еволюция? Това е много добър въпрос. Истината е, че едва ли има хора, които също могат да ти артикулират в момента какво ще се случи след 3 до 5 години. Не за друго, просто технологията в момента е изключително динамична. В смисъл, не живеем в тотално нов свят, тотално нови възможности, които всъщност технологията предоставя. И според мен самите ние ще виждаме и ще откриваме нови неща, как това всъщност може да променя начина и модела на работа. Но не смятам, че това ще е нещо, което ще е експоненциално, т.е. то ще се случи изведнъж. Винаги имаш всъщност преходи в една организация. Най-малкото да вземат, особено в големи организации, да се вземат едни решения, те отнемат 6,
12, 18 месеца дори да вземеш само решението да направиш нещо. Да не говорим също с това нещо, да го бъдеш, да го имплементираш. И ти всъщност имаш един цикъл, където това са различни компании, различни държави, които се движат с различна скорост. Така че аз съм далече от мисълта да си мисля, че нещо фундаментално ще се промени в следващите всъщност 3 години, бих казал. По-скоро ще има много по-голям процент на осъзнаване, което постепенно ще води всъщност до някаква промяна. Това, разбира се, е в една ситуация, в която света е сравнително, да кажем, нормален. Така, в една ситуация, където имаше, примерно, както бяхме в COVID периода, да, имаше някои неща, които фундаментално трябваше да се променят. Така, електронната търговия, например, тогава изкочи страшно бързо на преден план, защото то просто нямаше друг начин ти да си набавиш това, което имаш нужда. Така че такъв тип събития, те акселерират процеси, но при равни други обстоятелства, всъщност, според мен, няма след 2 години да имаш фундаментална промяна или 3, начина по който всъщност правиш дистрибуция. Все още ще трябва да имаш личен контакт. Даже това, което ние наблюдаваме, е, че личният контакт става все по-ценен. Все по-ценен всъщност за взаимоотношението. Дори и ние като ходим и всъщност разговаряме с потенциални нови клиенти, изненадващо за мен е всъщност все повече от нашите клиенти. Те искат всъщност да се разговаряме на живо, искат да разговаряме като буквално човешки създания за всички неща, които ни вълнуват, много преди да говорим всъщност за бизнес, което е една такава нова динамика, която наблюдаваме, чисто просто защото в този дигитален свят хората търсят нещо нормално обратно. Да. Хората са уморени от това да гледат екрани и пак искат да се върнат върху човешките лица. Да, много на мен ми харесва много този мотив и мисля, че това е едно готино пожелание за бъдещето, което ни очаква. Нека да не бъдем притеснени, да не ни е страх, а да гледаме обнадеждени, че всъщност ако сме любопитни и търсим, ще успеем да сме успешни и в контекста на AI, и в контекста на по-голямата динамика. Ами много ти благодаря. Аз искам да ти пожелая все така огромни успехи с Enfuse и по-скоро, не след 3 години, а може би по-скоро, да се видим отново и да направим делтата, да засечем промяната в нагласите. Чудесно, с голямо удоволствие. Дано, беше удоволствие за мен. За мен също. Всичко добро. И успех на всички. Искам само да добавя действително, че в днешно време това, което има значение, е точно любопитството. За това ще направи голямата разлика между всички участници на пазара, защото действително света е прекалено динамичен, за да не бъдеш любопитен какво следва. Не се плашете, любопитството няма да погуби котката. Благодаря ти. Благодаря.